Какво става, хора, аз съм Боби и тук с мен е... ХДР ДЖНЗ 66. Здравейте от мен. Да, ето, казах човека. И това е нов survival на най-новия ни... Multiplayer Survival. Да, Multiplayer Survival. И тази гадинка малка тъпа махна PvP-то. И скача направо и му взима адски много демидж. Няма да остава PvP-то, ще се изтрепим тук, затова го махнах. Ние ще си изтрепим, аз ще те убия първи. Айде сега, ти да се прави на устроиме, не почвай. Нещо да събираш дърво. Какво да почвам? Дърво, събирай. Тук гъбки, ще събираме ли? Ехо, постижение събираме. Ябълка, имам и храна. Ето и саплинги падна. Човек, аз имам 5 свински пажоли изпечени, така че и аз имам храна. Дай си цялото дърво. Чакай. Аз ще си остана с този текстур, пак че на кефи. Дай си дървото. За какво ти е дървото? За да няма прави инструменти. Чакай, аз ще направя сега. Аз направих крафтинг тейбъл. Значи аз ще направя 2 кирки. Ти направи мечове, ако искаш. Направих 2 кирки, отивам за камък. Аз направих един меч, защото има много животни да ги изтребя. Направи за мен един меч. Аз ти направих на тебе кирка. Ей, почнах да си ми се оправи. Малко пак връща. Не връща, бе. Кол. Малко лагва, ама какво да направя? Малко. Лагът. Айде, аз тук взимам храна. Лагът не е голям проблем, момче. Много кол е. Много бе, кол. Е survival, който често ще снимаме, нали бе? Да. Знаете ли какво ще те прекрепиш след малко, че е малко? Ето ви върнахме се. Ицу Кеси. Че аз мога да си телепортвам тебе. Мале. Много яко ми лагна. Човек ще взима червени ти от там не сивите, ами такива кафяви ли са? Да, за супички. Да, за супички. Айде, не мога да ги взема. Чакай, тук си... саплинг кепих. Не ми трябва, бе. Ябълка. Саплинги ни трябват. Чай, аз тук. Тук има и кокошки, чудесно. Ябълка. И овце, човек. И прасета. Какво ти кажа? Много живо. Чай да се телепортна от тебе. Да избивай овцета. Опа! Прасета. Да, аз нали ти казах, че има и прасета. Аз ще направя един каменен меч, защото съм по-готин от тебе. Да, защото сега събра камък за това. Не верно, бе. Ако ти си събрал камък, бе, ти луци си аз. Камък не съм виждал през живота си пъти, камък съм бил събрал. Правя си една брадичка, защото съм пич. Найс. Колко вълна имаш? Колко имам? 3 само за едно легло. Окей, аз тук имам една... кокошка. Пич! Мъртва. И я събрах се име. Имаме 2 тикви, захарната стика. Имаме 9 от тия нормални, такива гъбиде. Кажи ги. Аз имам 4. Кафявичи. Добре, у мен е крафтинг тейбъл. Човек, трябва да си направим, трябва да намерим овце, за да мога да преспиме. Мисля, ти си имаш, аз имам само една вълна. Ще намерим всичко спокойно, не се бой. Аз не се боя, бе. Всичко ще направим каквото трябва. Аре, убивай там животни. Какви животни видиш, убивай. Знаеш какво? Чай, той има ли мобове? Бе, човек, аз много тъп. Какво питам? Значи, що ми взима от бутчетата? Значи има. Логично, да. Добре, значи тук слагаме, ще направя една печка, понеже имам кол. Така, да осветиш малко. Добре, колко? Значи, човек, не, аз се чувствам като нуп. Значи, как може... Скелет, майко. Сори, хора. Как може скелет? Убих го. Много ми изречено. Значи, аз се чувствам като пълния нуп. Значи... няма да ям ябълката. Аз имам 4 изпечени пажоли, така че... Браво. Значи, окей. Значи, имам... Едно кабелстон не ми достига, за да си направя тъпна печка. Събрах го, пак, като нуп. Как може да... не бе!
Абе ще бъде хубаво, бе. Нормално ще. Оле, аз видях крипа. Къща на вещица. И ще в нея за сега да живееме. Да, я знам, може. Ох, чакай, човек, че тук има много мобове и аз съм с дървен меч. Аз намерих слайм. Убивай го, за слаймбол. Поне за да си привлечеме коне. Чай бе, аз не ги пих печката. Окей, само да го убивам и... Той е среден слайм, да. Чакай, той е... Да знаеш, че имам и много храна. Добре, аз имам 3 слайм топки. Идвам към тебе. Не идвай, по-добре не идвай за сега. Опа. Човек, аз ще умра. Няма да умреш. Жив съм, добре. Аре, идвай да ходим в къщата на вещицата. Добре, там ще живеем за сега. Аз в един мой сървайвал, ето. В един мой сървайвал човек и аз живея в къщата на вещица. То всъщност аз съм намирал, но не съм живял. Чакай. Сам съм я огрифал цялата. Чакай, спри! Спри бе, аз имам братвичка. Чакай малко. Искам да влезна. Заби ми. Надей псува, бе. Тука... Яка е къщата. Добре, сега чакай да скадам тези тъпи неща и да ни сложа нашите неща. Значи, тук слагам такова, чай сега ще сложа една пещица и пускам сега. Имаш ли кол? Не. Аз имам в себе си. Слагай сега храна, каквато имаш. Чакай сега леглото, ето ще го турна. Опа. Имаш ли храна в себе си? Храна ли? Да, имам. Опа. Чакай, сложи пилишкото, Окей, чакай, аз имам от мене две. Хвак. Ма какъв то лаг, бе? Гледай го. Де да знам. Бе, аз имам за дърво ще ни направи една врата. И такова и стълбички, за да можем да се изкачваме. Хубаво. Аз ще се храня. Ще надебелееш. Майко, аз нямам от 7 минути. Аз не ще направя 3 клипчета, така че. Бъде да се че ме погна скелет. Врата ли ти трябва? Имаш ли? Да, имам вече. Опа, не тук. Аз пък ще сложа стълбички, за да можем да си изкачваме като пичо. Къде ма стрелят тия скелети? Много ми е интересно. Не стреля скелета. Тук някъде стрелна. Там. Пази! Чакай, той е под къщата! Омага, паднах до скелета. Браво на тебе. Да, бе, човек! Аз едно на меч имам отблъскване. Я го заебай този скелет. Аре, аз почвам да правя гъбени супи. Аз пък направих тук. Там, каквото е нужно. Почват и гъбените супи. Аз пък ще сложа пък един чест. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Значи... Слагам един чест, за да си слагаме тук глупости. Готово. Аз казах и да казах. Значи ще правя днеска човек 3 клипчета, 3 видеота. Ще правя по 3 видеота на ден. Защото аз снимам с банди клама. И това снимам само... Няма как да го отвориш, нали знаеш, трябва тук да има слабове. Моля да ми дадеш някаква кирка, кабелстон, нещо. Кирка, не кабелстон. Ети една кирка. Метнах ти. Изчакай бе, аз имам братвичка, бе. Пази се, бе. Готово, сега може да отваря вече. За сега всичката храна ще ни е на едно място, да знаеш. Да, изчакай само да направя. И така ще направя нали там. Някъде стълбички? Ти си направя стълбички. Чак. Ох, нещо е да... Ох, човек, ще намалиш звука на Майнкрафт, ако обичаш. Чакай. Че е много шумно, а пак аз си бе... Човек! Това ще му убие. Един скелет. Няма да те убие. Човек, махни си звука на Майнкрафт, аз ще си пусна моя. Че аз снимам. Никой няма да те убие, бе, момче. Добре, ти си... Спокоен бъди. Ти си изключи звука на Майнкрафт. Аз не го изключих, аз оставих много малко. 7%. Спом. Бягам. Ох! Бягай. Снимача умира. Ох. Чай, ще се преклипа и ще приключвам. Така, привличай скелет. Хора, абонирайте се, дайте пожите за този клип, коментирайте и да. Чао за сега.